Вчера се навършиха 5 години от трагедията в Хитрино, при която загинаха 7 души, а над 30 бяха ранени. Рано сутринта на 10 декември 2016 година товарна влакова композиция, която минава през селото, излиза от релсите и след теча на пропилен избухва мощен взрив. Експлозията унищожава голяма част от къщите в Хитрино. Днес домовете и обществената инфраструктура са възстановени, но споменът за това шокиращо събитие е жив. Красимир Кънчев сега ще ни разкаже какво се случва в селото 5 години по-късно. Добро утро, Краси! Добро утро! Намираме се на централната улица в Хитрино. Както добре може да видите зад мен, напълно възстановена обществена инфраструктура, чисто нови къщи. А наистина тук беше епицентъра на взрива на 10 декември 2016 година. Точно тук дерайлира товарната влакова композиция и имаше сериозни разрушения. Само сградата на общината тогава беше останала, но изглеждаше по един съвсем различен начин от това, което сега виждате на телевизионните си екрани. Уважаеми зрители, при нас е кметът на община Хитрино, господин Орлин Исмаил, който ще ни каже, господин Исмаил, 5 години след взрива, как живее Хитрино и стана ли то наистина кукла, както тогава се изразявахте и вие, а и други управници. Добро утро. 5 години след инцидента, мисля, че и вие, и вашите зрители в вашите кадри се убеждават, че Хитрино наистина се промени. Стана тогава тази дума, че Хитрино ще стане кукла. Аз казвам, че може и да не е станала кукла, но нещо хубаво, промени се. Има ли нещо, което все още не е свършено? Всички къщи ли са ремонтирани? Всички улици ли са преасфалтирани? Ще ние преди 5 години на тази дата не знаехме какво се случи, какво става, какво след това ще се случи. Нещо, което беше така внезапно дошло и нямахме представа по какъв начин ще се случи това възстановяване, но стана така, че с усилията на целия български народ, с тази морална подкрепа, финансова, с усилието на много институции, с това, което на общинска администрация успя да ги администрира тези средства, мисля, че Хитрино се промени, то много сериозно. Намираме се точно до ЖП прелеза, до ЖП линиите. Преминават ли от тук все още товарни влакови композиции с опасни товари? Минават, тече си този транспорт, но се надявам, че и те са вземали полка от всичко това, което стана. Основната причина така се изясни в последствие, че това е на скоростта на влака и човешка грешка. Така че дано от тук нататък тези неща да ги няма. Благодаря, господин Исмаил. Както каза и кметът на община Хитрино, човешка грешка, такова е решението на съдебните инстанции, защото на две има осъдителни присъди за машинистите на товарната влакова композиция, която дерайлира тук в Хитрино на 5 декември 2016 година. 15 и 10 години затвор присъдиха съдиите, съответно за главният и помощник машиниста на товарната влакова композиция. Иначе, както добре видяхте, Хитрино се възстанови, но споменът за 7-те жертви и над 30-те ранени остава, разбира се. Точно така, Краси, благодаря ти много. Само тук ще кажа, че преди 3 години екипа на тази събота и неделя бяхме заедно с теб, Краси, на същото място, за да правим изнесено предаване по повод годишнина от трагедията. Мястото в момента, което виждаме, е абсолютно неузнаваемо. Всяка става въпрос за друго населено място. Благодаря ти, Краси.